събота на изпит, прекрачих смело входната врата. Но стълбите ли бяха много чисти, подхлъзнах се и паднах за беда. Ами сега какво ще правя, си казах, чистейки прахта. Това знамение не ми харесва, ще взема да не се явя. И хукнах бързо аз обратно, започнах телефони да въртя. Тъй-тъй им казвам, помогнете, подхлъзнах се и паднах за беда. Оплашиха се моите познати, как ти ще го оставим сега? Разтичаха се те насам нататък и пак съм аз пред входната врата. Пристъпвам смело, но внимавам, ще взема да се хлъзна пак. И хоп, вратата се отваря и влизам вътре аз като юнак. И ето ги билетите на среща, смутен се питам кой да избера. Но жест изпитващият ме подсеща, че няма нужда от това. От този ден девиз си имам и с него ми е много по-така. Подхлъзвай се, макар и без причина, ще ти подават винаги ръка. Thank you.